Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ, а гост днес в нашето студио е анализаторът Валентин Вацев. Здравейте, господин Вацев! Здравейте. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Този път искам да направим един малко по-различен разговор. Само след няколко дни стават 100 години от 7 ноември 1917 година, знаменателна дата, независимо кой как е оценява в исторически аспект. А в България, като че ли разговора за тази 100 годишнина се води на едно доста, как да го наречем, примитивно ниво, с такива едни обичайни антикомунистически, антиболшевишки клишета, които не ни дават поле да размислим за каквото и да е. Затова нека да започнем от там. Какво представлява вашия поглед революцията от ноември 17-та година? Това е изключително интересна и важна тема и всъщност са две-три теми в моята глава. Аз бих започнал с днешния ден, преди няколко дена, или май беше вчера или онзи ден, говорителя на руския президент Песков, когото много не го харесват, но го слушат много внимателно, по понятни причини, отговаряйки на въпроси на пресконференцията, което му е работата, беше запитан от много журналисти наведнъж какво ще направи Кремъл по случай 7 ноември, по случай Октомврийската революция, и Песков с такова ненужно преувеличено изумление, той демонстрира изненада. А защо трябва да правим нещо? В смисъл, какво ни засяга нас цялата работа? В този момент аз разбрах, че вече има достатъчно висока степен на сигурност, че ще се кандидатира за президент, пак досегашния президент Путин, или, в крайен случай, някой с негова благословие. В днешния ден Кремъл, вие ще бъдете каква е връзката с темата. В днешния ден Кремъл реализира вече стратегия на избори. И стратегията ще бъде, стига сте ровили в миналото. В Русия имаше и до сега има три големи проекта, три големи позиции, три концепции или гледни точки. Белия проект, те не са царисти. Те са не всички са царисти. Всички не са царисти. Мислите ли, дори и Колчак и хората му... Как Колчак ще е царист? Той предаде царя пръв. Колчак в времето, когато стана Колчак известен, Колчак бе работеше с Англия. Той получи английско офицерско звание. Моля ви. Сега, във войната срещу болшевиките, разликата между царисти и либерали бели беше леко заличена, но те никога не са се обичали. Сега, първият лагер, който е най-маловажен и най-вече стана смехотворен, това са руските монархисти. Според мен Кремъл успя да ги направи на маймуни. Просто ги махнаха от терена на бъдещите политически взаимодействия. Роля за това има много милата, симпатична Наталия Поклонска, която се явява на шествие с портрета и икона на бащицата цар. Всичко е много трогателно и леко смешно. Измислиха, според мен, с кремълско вдъхновение царската сапунка Матилда. Това е сапунка. Да, това е много интересен дебат, който така, става. Не, дебата филма вкара монархистите в 64-та задънена улица. Те станаха смешни, което ги изхвърли от политическия оборот за ден днешен. Остават другите две крила, които са много влиятелни и никой не може да ги направи смешни. Това е белия проект. Февруарци, както ги наричаме, това са хората, които се провалиха през февруарската революция 17-та година. И октомврийци, които се провалиха 91-та година. И двата проекта са провалени. Един е още тогава, другия по-късно в наше време. И доколкото разбирам, президентската тактика за изборите, който и да е кандидат, а мисля, че се досещам кой ще бъде, е следната. Стига бели и червени проекти. Има днешен ден. Затова Кадиров каза, Кадиров винаги чеченския лидер и ръководител, той винаги казва това, което Кремъл мисли. Стига сме се взирали в трупа на Ленин. Това не е просто поклон към монархистите и поклон към белите. Това е съобщение, че трябва да гледаме днешния ден. Така че големият дебат на руската политическа класа сега, който предстои, през март другата година, ще бъде долу бели и червени да гледаме днешния ден. Ние сме на същни актуални днешни хора. Сега.
Аз лично не вярвам, че това може да стане. Работата е там, че и белия, и червения проект са исторически фундирани. Единия с победа, другия с поражение. И те трябва да мислят, да бъдат мислени само заедно. Разбира се, всеки ще избира със сърце и разум. Русия има немалко, не монархисти, белогвардейци, бели. Това са либерали, кадети. Това са хората на Керенски. Това са хората до известна степен на Краснов, под когото Керенски се боеше, но му възлагаше да се разправи с болшевиките. Така, и разбира се, червения проект, който не бива да се отъждествява с вече смешния Зюганов. То отдавна не се отъждествява. Зюганов е смешен. Да. И не с руските комунисти днешни, които общо взето са православни комунисти, хубави хора, добре ситуирани в руската икономика, имат цели червени пояси, има хиляди червени директори, не живеят лошо. Появи се нова октомврийска вълна, и с нея общо взето в Кремъл се съобразяват. Това е днешното разположение на силите. Два проекта и според мен опитите на руския президент Путин да намери точка на допир между тях и на сглобяване бяха безуспешни. А търсил ли той такава точка, декато си спомним преди около година той обяви или каза нещо, което беше интересно. Ленин заложи в основите на Русия ядрена бомба, каза той, в основите на руската държавност. Това беше грешка. Путин тогава трябваше да се възползва от царското право да премълчи. Да. Царя винаги има право да премълчи. И аз така святах. Трябваше да приготви трябваше тези да думи. Премълчи, но сърце юнашко не трае. Аз веднага чух... това е известна концепция, че Ленин, правейки руската държава, е разрушил бъдещето на страната. Сега, но тези, които са му говорили, не са историци. Веднага след това историците добродушно, но с много уважение и критично му обясниха, че тук фактите не се връзват. Путин имаше предвид ленинската идея за създаване на държава съюз, в която всяка от съюзните републики има право вплоть да отделени, има право да се отдели. Работата е там, че в този момент, в тези години Ленин вече си отивал, бил е доста пасивен. И вече са се борили двамата негови наследници, равноправни наследници, Сталин и Троцки. Идеята на Троцки е, че държава не бива да има, но ако ще има, поне да можем да се разбягаме във всеки даден момент. В кой момент? Ами когато почне глобалната световна революция. И никой не може да твърди, че Троцки не е наследник на Ленин и на Карл Маркс. Само, че Ленин е бил повече от двете си духовни дечица и от Сталин и от това. Той просто не е взимал отношение по въпроса. Отгоре на всичко е бил твърде нездрав вече. Ленин продължава да бъде загадъчна и драматична фигура и досега. Ние нямаме време да говорим за личността на човека. Не, напротив, можем да кажем няколко думи. Все пак защо си според мен си струва. Тъй като по време на прехода, нали, руският демон, как ли не го наричаха? Един български колега философ измисли за него великолепна ругатня. Човекомразеца от... Нижни Симбирск. А дали той е наистина такъв? Не. Не казвам да му правим устоен портрет. Ленин е идеалният руски западник. Той е западник? Естествено, да, че е, да, западник. Завършил дворянска елитарна гимназия. Баща му е царски чиновник на много високо равнище. Да. Той е бил държавен инспектор по образованието в регионата. Дворянин. От училище знае немски и френски. Германофил. Откровен германофил. Отнася се симпатия към САЩ, забелязвал съм от неговите статии. Да, тогава всички са харесвали САЩ. Да. САЩ тогава е била удивително прогресивна, обична, макар и жестока страна. И Сталин също. Тогава всички са обичали САЩ. В края на 19-ти, в началото на 20-ти век, САЩ, преди доктрината Уилсън, те са били наистина симпатични, обични... Те тогава не са вярвали в собствената си изключителност, а са били други хора. Това е Америка на Марк Твен, да не се отклоняваме. Това са отделни въпроси. Ленин е бил... За мен Ленин задава идеята за това какво е лидер. Когато в България думата лидер започнаха да я лигават журналистите и да назначават, да обявяват всеки е лидер. Аз се замислих за реалния смисъл. Значи, вижте... Вземете 17-та година. През март пада царизма. Пада още по-рано, да, но като заговор, резултат от заговор на и конспирация вътре в царското семейство. Аз чета архиви. Чета архиви на велики князе.
много умен, велик княз, член на семейството на Николай II. Казва, ние с болшевиките щяхме да се оправим. Никакъв проблем нямаше с болшевиките. Те бяха никой. Но как да запазиш империята по условие на интриги вътре в царското семейство? Конспирация в дипломатическия корпус. Перманентни заговори във висшия генералитет. С пълното участие на нашите индустриалци и бизнесмени. Тогава бизнес не се използва. Антрепренери са ги наричали, предприемачи. С 75% собственост над руския индустриален капитал от страна на френски и английски банки. Как да опазиш режима? Той нито една дума не е казал по адрес на Николай II. Той ме роднина и не го критикува, но той разбира, че ние паднахме, защото вътре в семейството не можахме да се удържим. Ситуацията беше неудържима. Той е много достоен член на височайшото, на августейшото семейство. Умира достойно, без нито една дума против болшевиките. Той гледа на тях като на злото, което замества, което се явява в отсъствието на добро, злото става добро. Така. Сега, по-късно на власт идва едно нелегитимно правителство. Временното правителство е дълбоко нелегитимно. Времето правителство на Керенски. Не, първо е княз Лвов. Точно така, да. Реалната последователност е такава. Царя се отрича. В момента неговите адепти твърдят, че са го заставили под дулото на оръжието да се отрече. Но работата на царя е да умре, когато трябва. А не да мисли за опазването на живота. Разбира се, аз не искам да го съдя, но работата на царя е да бъде велик, августейши, двойно богопомазан и да умре, когато се налага. Нали? Царска съдба. Именно. Така се случва с царете в историята. Докато са велики, от време на време умират насилствено. Никой, нито един застраховател не би застраховал цар, защото имат професионални травми и нещасти. Той се отрича от престола в полза на брат си Михаил. Михаил се оказва човек с неясно поведение, има намеци, че е бил и с неопределена сексуална идентичност, но това да кажем с злобни клюки. Имал е симпатия към тогавашните май-социалисти. Той също се отказва в полза на народа. Отрича се от престола в полза на народа, без народа да го е молил за нищо такова. След това се създава временното правителство на княз Лвов. Лвов се отказва много бързо. Идва Керенски, който е известният масон. Той, между другото, умира на 90 и няколко години в Нью-Йорк и дава много интересни. Той описва много интересни подробности и факти в безкрайната си биографична книга. Тя трябва да се чете, но в България ние не издаваме такива. За съжаление. За съжаление. Това е учебник по текуща политика. Така, Керенски е дълбоко неадекватен. Правителството се разпада. Русия навлиза през лятото в ситуация на реално двувластие. Революциите се познават по това, че има ситуация на реално двувластие. Петроградския съвет на работниците и на войниците е втората власт, която е по-силна от първата. И в Петроградския съвет, между другото, не го имат предвид, когато говорят за вся власт съветам. Там болшевиките почти нямат позиции. Не са. Да. Явява се някой си Ленин, който в много нервно заседание казва, че има такава партия. Коя партия? Еми това сме и ние. Ама кои сте вие? Да, тя самата заявка означава, че той се бори с дефицит на познатост. Между другото, това също е лидерство. Да заявиш, е с такава партия. Да. Това искам много здрави топки. И поглед в далечното бъдеще и знание, което не е дадено на другите. Това не е авантюризъм. Ленин е бил визионер. И това е думата на лидер. Когато всички са объркани, когато нищо не върви, когато не се знае кой пие, кой плаща, когато всеки е Ленин на самия себе си. 17-та година е ситуация в Русия, която нито преди това е била, нито след това е била. Тогава не се знае къде е властта. Реално двувластие. Ленин се връща, известно време живее в Русия, после го скриват в Финландия, което пак е Русия. Да. Велико княжество Финландия. И няколко дена преди решителната дата Ленин не знае какво ще стане. С него се съветват и той в един момент се появява в Русия, качва се на известния броен транспортьор. Ето го конгреса, в който той казва, ест така е партията. И обявява да здравствуй социалистическа революция. Няколко дена преди това той не е знаел какво ще стане. Най-лесно е да бъде обвинен в авантюризъм. Но авантюризъм в ситуация, когато няма власт, а ти имаш задачи,
когато виждаш, че тези, които играят власт, не могат да решат нито един от проблемите на това общество, когато виждаш, че войниците искат мир, че селените искат земя, работниците, Господ знае какво искат, но биха били доволни да станат собствените на фабриките, тогава единственото, което можеш да направиш е това, да кажеш на войниците мир, да се върнат вкъщи при женици. На селените земята, защото в Русия главният въпрос тогава е бил въпросът за земята. Те са казвали ясно на помещниците, ние сме ваши, да, но пък земята е наша. Този, който успее да реши въпросите на войната и на мира, въпроса на земята и въпроса на собствеността на градската индустриална собственост, идва на власт. Отначало не те познават. Болшевиките преди това са били 15 000 в цяла Русия. Около толкова. И съвсем не е вярно, че те са облъчвали обществото с могъщата си пропаганда. Нищо подобно. Съюза на руските хомосексуалисти е бил по-голям. Те са били изчезващо малка секта, която с гения на Ленин са намерили вярната дума във верния момент. Те са се появили на края на 17-та година, когато всички други са били изхабени. Когато цар не е имало, царските довереници са избягали, когато временното либерално кадетско правителство се е скапало, когато в правителството са взели власт социал-демократите, които не са знаели какво е това, когато съвета на петроградските войници и работници просто нямал политически профил, когато накрая е станало ясно, че трябва нещо да се направи, иначе всичко умира. Да. Ленин казва, има такава партия и ние ще направим това, това и това. Изведнъж след този момент 100 милиона мужика застават зад гърба му. Не защото са станали болшевики. Просто защото са чули това, което искат от устата на този човек, който между другото имал и говорен дефект. Да, леко ръто. Той ръто му е такова, замазва, да. Еврейското ръ. Макар, че евреин той не е бил. Има една еврейска баба, но той никога не се е смятал евреин. Той, например, няколко пъти е ритал Троцки, като го е наричал на този юдушка Троцки, няма да му дадем да разваля хубавата партия. Така, сега сериозно и в обобщение. Ленин е бил лидер, защото е бил пророк. Защото в бъркотията, в мътната вода, в радиуса, значи диапазона на видимост е бил от днеска до утре сутринта. Разбирате ли? Да, толкова кратък. Тогава не се е знаело кой какво прави. И появя се един човек, да, с говорен дефект. И казва, че трябва да се направи това, това, това и това. Това е нашият път, това са нашите насъщни задачи. И побеждава, но не със силата на оръжието. Между другото, Октомврийската революция е възможно най-безкръвната революция. Значи, те са атакували Зимния дворец, самите те са били в Смолни. През нощта на штурма те са спали на шинела на Троцки, който бил послан до един радиатор на парното в една от залите. И не са знаели какво става. На сутринта са докладвали на Ленин и на Троцки, че властта е наша. И Ленин казал известната фраза, какво нещо е живота, до вчера по позиция, днеска на власт, чак да ти се завия свят. А Троцки се усмихвал доволно. Сега, какво е станало през нощта? Атакували са Зимния дворец, който съвсем съзнателно не е бил защитаван. И стрелите на Аврора са били изцяло с хаосни. Да, просто като... Създаване на необходимата военна атмосфера. Край цара Аврора е гърмял с хаосни заряди. Друг въпрос е, че през 80-те години, в края на 70-те години в Ленинград на туристическите екскурзионни групи показваха дупки по стената на Адмиралтейството, където е ударила снаряда на... Деврона. Това е образът на революцията, създаден след революцията. Зимният дворец е бил пазен от женски ударен батальон и от две роти юнкери. Загинали са пет... Юнкери това са студенти във военно училище. Няколко от тях са загинали и разбира се, че трябва да се съжалява. На няколко от жените в женски ударен батальон се е случило тази обичайната беда, която се случва с жените, когато наоколо има гневни мъже. Нали? Което също е печално. А самата революция е била безкръвна. Така че към жертвите на революцията трябва да помним, че те самите почти ги няма по време на самата революция. Друг е въпросът, че в гражданската война, която започва след това, загиват между 5 и 8 милиона човека. И от двете страни. И до сега по-точна цифра руските историци не могат да дадат. А в революциите загиват неопределено количество
хора. Да, това е. Резултат на гражданска война. Апропо, без да се отклоняваме, да ви кажа, че в Китай първата половина на миналия век е имало също гражданска война и до сега китайците не желаят да говорят за броя на жертви. Те просто не знаят. Но както се казва, 50 милиона повече или по-малко, сега това е Китай. Да, е други. Връщаме се към Русия. Ленин наистина е имал пророческо виждане. Най-лесно да се обясни с това, че си е играл със случая, че е бил хазартна фигура. Не, не е бил хазартна фигура. Той е бил визионер и пророк. Той е гледал далече в бъдещето. Освен това е бил нарушител на канона на Маркс. От никъде ленинските действия не проистичат от Карл Маркс. Маркс говори за победа на комунизма в световен мащаб, която започва от високо развитите индустриални страни. А изведнъж Русия. Бедна, мужишка, занемарена, дива, азиатска Русия, изведнъж антисоциалистическа революция. А това ако не е ревизионизъм, здраве му кажи. Истинският марксист е бил Троцки, който е смятал, че Русия има за задача само да бъде плацдарм на световна революция. Тоест, ние нямаме държава, контролираме територията и хвърляме запалени факли във всички посоки, та белким пламне революцията. Някъде вече към 20-ти и края на 21-а година една от любимите шеги в Ленинското политбюро е къде е Карл Радек, един от Ленинската гвардия, и са казвали, той е пратен на западната граница да следи кога ще дойде германската революция при нас. Защото Ленин е вярвал, че революцията ще почне в Германия. Ние малко сме преварили, ние малко избързахме. Но Германия ще... Германия идва след нас. Вие знаете, че в Германия се прави опит за революция, тя е потушена в кръв, удавена в кръв. Така че ленинското очакване за революция се сбъдва само наполовина. И тогава вече става ясен следващия сюжет, но той вече след смъртта на Ленин. Нека да поговорим за този сюжет във втората част. Добре.